Здравейте и добре дошли в предаването за интересни лични истории извън играта. Вижте с кого ще ви срещна тази вечер. Голямата популярност за него дойде след като изигра в киното образът на Левски. Ученик от театралната академия на професор Димитрина Гюрова, за която говори с безкрайна любов и уважение. С Мариана Попова се оказа партньор не само в живота, но и на сцената. На вашето внимание, Веселин Плачков. Веско, добре дошъл. Много ми е приятно, че прие поканата на Извън играта. От известно време ми правят впечатление едни снимки в социалните мрежи. Да, това е наскоро се случи пак. Няколко пъти тези момчета, аз ги намерих случайно. Тези момчета правят такива почистващи бригади из Плевенско. И дойдоха, ние като се пребрахме с Марианка да живеем в Плевен, на апартамента, кооперацията, отзад има двор. Така. Голям, който не е ползван, може би, от 15 години. Целият беше зеленясъл, обрасъл, в много тухли дърва и всякакви буклуци. И нали дойде време пандемийно. Така. И ние имахме двор, ама този двор трябваше да се почисти. Всеки уважаващ себе си мъж трябва се... Аз не мога седна пия кафе, отстрани тия момчета да работят. Аз много обичам да работя. И се хванахме с тях и вече абсолютно чисто. Даже засадих лично аз, сложихме за сега малко туи, аз лично ги сложих и райграс. А Марианка с нейната приятелка Деси сложиха някакви розички и някакви неща, но кучетата имат друга визия за двора, както и детето. Ще пробваме на пролет отново. Как е живота в Плевен? Живота в Плевен е по-спокойни, по-организиран от гледна точка на удобството да менажираш семейство. Говорим за семейство, нали, по-лесно. Детска градина, болница. Да, говорим за семейство. Кога ще се ожените? Много скоро. Пак си говорихме миналата седмица. Бяхме на едно участие с Миро, пява в Плевен. А видяхте, че и ти пееш. Да, пяхме с него. И понеже преди една година и нещо, говорихме за нашата сватба. Тогава пак по телефона си и му казахме коя песен искаме да изпеем, нали, с него. Да, защото първи ни сватбен танц сме говорили Марги Хранова една песен. Да ни... Смисъл така де. План за напролет евентуално. Но айде да видим как ще е пандемийно, организационно. Не е самоцелка сватбата, трябва да е празник. Марианка, много сладко го казваш. Да. Ей, чакай. Аз казвам Джуджена не е по принцип. Тя на мен ми казва Джуджена, не знам що. Но Марианка и казвам като съм в такава по-среда, да ето трябва да кажа Марианка. Иначе вкъщи казваме Джудже. Бях решил, че живея сам. Нали, не искам, не съм за семейство. Не ставам за взаимоотношения мъж-жена, не ми се занимава с тия неща. И те, нали, казват никога, не казвай никога. И ето ти, появи се, те и на нея първите впечатления от мен не са били добри. Казва, той е абсолютно неконтролируем. Още някакви епитети беше използвал, но не знам какви точно, но така де. Не, той това не е мъж за семейство, нищо не става от това. Молете се, не ми го хвалете там разни наши приятели. И после като ни видяха заедно, то това се очакваше. А никой от нас не е предполагал. Даже наскоро ни казаха, ви сте един и същи човек. Единия почва, другия довършва, създавате ситуации, някакви смях голям и така. Тя лесно ли се на ви да отидете да живее в Плевен? Защото ти си от Плевен. Да. И това са твоя дом, твоите корени, но тя? Не беше лесно. Всъщност, даже на моменти аз се ядосвах, че не сме се прибрали в София. А истината е, че трудно се живее в момента, където и да било в България. И като не може човек да намери мир вътре в себе си, го търси извън себе си. И то пак не е правилната формула, според мене. Но така да в един момент, вече ни, като мина време, някакъв адаптивен период и на двамата ни олегна и вече ни е добре. Но в началото ѝ беше много трудно. Тя никога не беше живяла извън София повече от месец, примерно да пътува някъде на море. Тръгваме на няколко пъти, идваме до София и тя ми казва, имам усещането, че се прибирам към вкъщи. И така, но сега вече ѝ е добре.
намери си приятели, среда, защото това не е лесно. Ти работиш в общината в Плевен. Да. Оглавяваш отдел култура. Значи началник отдел култура, актьор и консултант за едно или друго нещо в тая сфера са ми различните оръжия, с които мога да постигам целите си. Аз съм прагматичен човек в момента станал. Бях идеалист много дълго време. Вече съм абсолютно прагматичен. Има едно средно поколение, голяма част от него, което съм го, за съжаление ще го кажа, изпусната работа. Има едни възрастни хора, които аз изключително много почитам. Навиците им почитам. Начина им на мислене. И децата, които, защото казват много хора, в тях ни е надеждата, в младите. Ами като вие в младите, надеждата ми, погрижете се за тях, ма не само финансово. Като база за спорт, за изкуство. Къде са уроците по фотография? Да видят истинската фотография. Къде са тези за авиомоделизъм или всякакви други кръжоци, форми, нали, да могат да ги възпитат. Защото те го носят по този потенциал, но никой не се грижи за тях. Мислят си, че така, 50-100 лева нещо ще помогнат. Няма да помогнат. Съжалявам за... Нарочно казвам, няма, нали, да опростим изказа, за да ме разберат. И аз мятам, че чрез едно, второ, трето средство... И защо съм прагматичен? Аз ще го обясня много просто. Всички артисти, певци, актьори, всякакви, имат нужда от публика. Ако ние не си възпитаме публиката, точно след 5 години аз сме нужни на никой. Аз смятам, че всяко нещо е за добро. Защото единственият начин да върнеш хората в залите е много целеостремено, много отсято, да има страхотна цетка, нали, на спектаклите, да се прави качество наистина, не само няколко държавни театъра и няколко творци, които са доказани. А всички някакси се стремат да има страхотно отсяване на хора, на тематики за работа, на практики за работа. А в тези условия? Къде си най-големите трудности там в тази работа? Най-големите трудности са с обясняването на... Няма алгоритъм на работа в нито една сфера. Аз затова искам да намеря алгоритъм. Няма алгоритъм. И затова застъпвам на старата максима да залу да работи, залу да не стои. Затова сега в пандемията ние работим с Мариана. Ние работим. Знам какво работите сега. Да кажа ли, че правите постановка заедно? Разбира се, да. Работим. Тя в момента даже, точно в този момент, те двете, нали, другите части от екипа си работят. Точно сега. Те двете. Здрава Каменова. Здрава Каменова, да, и Мариана, да. Двете. Правите постановка. Да. Мариана е актриса в постановката. Ще пее ли? Ще пеем много и аз ще пея, ще пеем и двамата и ще играем. Аз така раззалагам на всичко, което може да свършим и ще дадем максимум от себе си. Здрава е написала убийствено интересен текст. Как се казва пиеса? В някой друг живот. Така? Някой друг живот и много неща са възможни. Абе, знаеш ли, много време търсихме кой ще ни напише пиеста. Много неща, много пъти започвахме да правим всякакви неща. И един ден седим с Драго Драганов, познаваш този телевизионен водещ, наш приятел, и пием кафе и му разказваме какво искаме, как и какви опити за драматургия. Вика, ама Здрава Каменова, и аз като ми казва това име, и сещам Здрава какъв творец и колко много и харесвам нещата, как ми е била квестор в надвис, аз познавам този човек, но, нали, някъде ми е излетяло съзнанието. Написала еди каква си пиеса на София Бобчева и ми разказва за пиесите. И на Боги Трифонова. Да. И ние чуваме само това. Еме, тя. И звъним. Много бързо се разбрахме. Видяхме се един път пред БНТ на заведението. Тук пихме кафе на кафененцето и точно след една седмица почна да бълва това момиче талантливо от текстове. Праща, ние четем, връща. Аз вика, ще изхождам от вас. Тя ни е наблюдавала как се караме, какво си говорим. Що... Нали, някакви много, много бегло. Тя стои така уж непретенциозно и много добре наблюдава нещата. И я написа. И сега си работим. В момента уточняваме декор, как ще се пътува, какво може да се направи. Кой е режисьора?
Здрава Каменова, аз не исках да търся друг режисьор. Тя си е написала пиеста, тя ще си я постави. После някой друг да ми обяснява всъщност кой искал да каже здрава, пък аз какво съм искал да кажа. То тук творец с мнение силно е Мариана. Аз съм изключително опът, нали, опък Веселин Плачков е така. Здрава също. Значи всеки един, ако дойде и четвърти човек и той с мнение, защото ние, нали, и то ще стане... Мариана е железна, когато има мнение, съм я забелязала. Тя е непоклатима. Сега е в непознати води, ще убеждавам по друг начин, че тя не го разбира нещото. Дори и да е права, шегувам се. Естествено, че е железна. Тя иначе нямаше да е Мариана Попова, ако не беше железна. Извинявай, кой ще гледа децата? Така, едното дете е в Англия при майка си. Другото, да, Андрея. Другото е при баща си тук в София. Тя не искаше да дойде в Плевен, иска да си е със учениците. Мария Магдалена. Мария Магдалена, да. И третото е Кати, което ни помага кой с каквото може да я гледа, но тя вече расте и вече си е лесно за гледане. Горе-долу, пак казвам, горе-долу е лесно за гледане, но има кой да ни помага. И така, че ние вече можем да работим спокойно. До сега беше много трудно. Всъщност, преди Мариана да навлезе в твоите води на театъра, да, където ти плуваш добре в дълбокото, ти навлезе в нейните води на музиката, да, с проекта на Игор Марковски «Пеещи артисти». Да. Човече, пееш днес кой да е с Маги Джанаварова. Да. Една много хубава песен. Сега ние имаме, как се казва, рекламния клип. Не си ли го виждал? Не. Ето сега ще го видиш. На 6 декември. На 6 декември ще я видим. Аз от вас научавам много неща. Ние се чуваме сигур за други неща и така не сме говорили за... Да, 6 декември. Да, аз го питах защо ти избра Веселин Плачков да пее в този проект. Сега ще ти цитирам дословно какво ми каза. Да. Плачков го избрах нарочно, за да покаже на Мариана Попова, че и той става за тая работа. Това е изключително сериозния отговор Игор на твоя музикален продуцент. Игор Марковски, да. Те, добре, че Маги Джанаварова пее тук, нали, някой да пее наистина. И добре, че тъй като на записите бяха на песента и Маги Джанаварова, и Игор Марковски, и Светли Лобушки, и Мариана Попова, като аз началото, той имало изтънаникано нещо, но и горе-долу как върви песента. Така. И аз почвам да имитирам Лобушки, който на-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 на и гледам там стъклото на апаратната, бе, нещо не се кефят и чувам Попова отзад. Слушай ме сега, Джудже, видим, кажи. Искам да си го изръмжиш, както ми крещиш, когато еди какво си съм направил. И аз общо взето се скарах в тая песен и тя, това вика искахме, благодарим ти, така добре, че помогна и тя. И хубаво си изкарахме. И браво на Игор, че прави такива неща. И какво да кажа още? Дано да го харесат хората. Аз обичам много брутален метал да слушам. Христо Мотавчиев казва, че имаш много дълбока връзка с рок-н-рола. Да, имах и рок-бар. Повечето ми приятели са рок-аджи. Една друга песен записахме. Чакаме Марианка да си оправи едни вокали от преди време с No More, Many More. Аз, Марианка, No More, Many More. Те са убийствени мои приятели, убийствена група. И Мария Магдалена даже пее там в тая песен. О, ти хубаво. Да. И така, аз много си обичам рок. И с Ицо всъщност, на всяка където пътуваме двамата. А и преди на репетиции. Чакаме той. Примерно репетицията е в 9. До 10 часа ние пием кафе. А ти слушал ли си го това? И сме в YouTube и ровим, ма каквото се сетиш. Слушат се само рок-н-рол. Нали? И в 10 часа тогава ние те първа започваме репетиции с него. На един час си се настроиваме, като сме пътували. Всичко е рок-н-рол. Един път играхме в Тутракан, па дойдоха и Наско Пенев БТР, нали? Не знам си какво е. Той си обича рок-н-рол, той си обикаля да си пее с тях. Аз си пея с приятели Дидо, нали, Дедвей и всичките там. Абе, рок-аджиите, аз си ги обичам много и са ми приятели. Така. И това си е моята музика. Ти във Витис имаш ли щастието да ти преподава по музика Румен Цонев? Не. За съжаление, не. Не, само съм гледал неговите неща, ходил съм да гледам
специално R&B в зад канала. Убийство Румен Цонев, нали, както се казва, явление. Защото той така преподаваше на всички нас и на класовете на професор Гюрова. Румен можеше да накара и тая маса да запее. Да. Така е. Така е. Аз сега си имам други учители и един критик. Вкъщи? Да. Така да е. Покрай нея и с повечето, защото аз познавах доста от нейните колеги преди нея. Но сега погледнах на пеенето от друга гледна точка и искам да ви кажа, че има хора, които си заслужава само заради една среща с тях да се радваш на този живот. И аз това, че съм виждал Орлин Горанов, който изведнъж реши да си изпее нещо е така в един коридор на НДК. Седяхме да изпушим по една цигара и той нещо, пробвахме акустиката, ние нещо. И той цепна някаква ария. И той е момент да го видиш, защото Орлин Горанов е за мен световен певец. Наживо да го видиш това нещо, как го направи, замръзваш. А как оценяваш 4-те години с ето тази жена? Която ни напусна съвсем скоро. Да. Професор Димитрина Гюрова, научила във Витис поколения български актьори на занаят. Това е. Аз даже, всъщност, Чевдар сина и ние сме приятели. Той ми се обади в момента, в който си отиде професор Гюрова. Много се интересувах и тя се интересуваше от мен. Чрез Чевдар много сме говорили. Последно ще ти кажа всъщност какво значение има преподавателя в живота. Нали, такъв преподавател. Аз не спирам да я цитирам и всъщност всичко, което е останало казано от нея, си стои в мене. Много точен барометър. И въобще на целия ни клас, изключителни колеги имам от моя клас от надвис. Просто изключителни колеги. Та, си спомням даже, когато трябваше да изиграя ролята на Васил Левски и трябваше да излиза и премиерата и всички полемики, имахме някаква среща на класа. И по-рано тя искаше да си тръгне от там, където бяхме целия клас и професор Гюрова. И тя така с нейния типичен, айде пиленце да ми закараш. И се качваме и вече само двамата вече, нали, не всички говорят, така да не е персонално на всеки един да говори. И ми каза така, от тук нататък ще стане с тебе това, това и това и това. Очакванията за Левски, за образа на Левски ще са такива и такива. Ти трябва да извлечеш това и това от ситуацията, трябва да направиш това и това по време на снимките, след което трябва... Всяко нещо, което ми е казала тая жена, тя е като учебник за поведение на актьор, на снимачната площадка, извън снимачната площадка. Начин на освояване на материал, на сцената, след сцената, преди сцената, абсолютно... Не знам, това е изключителен професионалист. Ако хората, нали, въобще на изкуството, които завършват след нея, защото вече такива, почти няма такива преподаватели, знаят какво нещо могат да предадат такива хора, като нея, като Асен Шопов. Това са хора, с които една пиеса може да изкараш, все едно си изкарал един надвис. Такъв човек е Димитрина Гюрова. Мога само суперлативи да кажа. Бил съм и не любимец, не съм и бил любимец, но тя ми беше любим човек и в годините след това. И разбрах, че всеки път, когато ми се е карала, е имало защо. Оценяваш го, като минеш едни 25, 6, 7 години, нали, възраст. Като направиш 30 години, разбираш какво искала тя да ти каже, когато си бил на 19. А на 40 сега разбирам доста голяма част от нещата, сигурно на 50. Това е като има класика. Не знаеш класиката Малкия принц. Като я четеш на 19-20 години, като я четеш на 40 и на 60. Е, класика. Димитрина Гюрова. Какво би могъл да изигра един актьор, след като изиграе Левски? Много неща. Много неща може да изиграе. Левски е, да. Как да кажа, нали, изиграл си Левски. И после не бе. Зависи от коя гледна точка го гледаме. Левски е призвание. Там гениалност в актьорската работа няма да търсим. Там търсим отношение към народност, към дух, към национални идеали. Там търсим такова отношение. Отговорност чисто мъжка и чисто българска. Това търсим там.
Ние затова и даже спектакъла, както го направихме с Христо Мутафчиев, всъщност е даскала и ученика. Не сме Левски и Заптието. Даскала и ученика. И тогава си говорихме защо ученика. Всеки български ученик, всяко българско дете може да бъде Левски. И как го какво изучаваш, какво научаваш, какво всъщност преминава през тебе. Всеки един от нас. Така че това е отношение към народа, към историята, към идеалите. Защо Левски от ЦСКА? О, това всички, да. Ами, защото Левски от ЦСКА. Не. Мисля, че Плачков... ти си от ЦСКА. Да, и сега, Веселин Плачков от ЦСКА. Много хора. Аз горе-долу подозирам кой. Но да. Добре, аз съм си от ЦСКА. Нищо не разбирам от футбол. Станах фен на агитката на ЦСКА. До ден днешен съм фен на агитките в цял свят. Агитките в добрия смисъл на думата. Агитките с тяхната хореография, с тяхната мощ, с отношението. Фен съм и на много журналисти, спортни. Разбира се, големите мачове съм ги изгледал всичките. Онзи ден имах възможност като началник отдел култура в община Плевен да посрещна Димитър Пенев. А за книгата? За книгата да му представим на Димитър Пенев. Ето, пак казвам, легенда, жива легенда. Допираш се до този човек и виждаш целият товар, знание на една епоха на футбола. Еми няма какво да кажа, просто чест. И ето, такива неща като се случат. Това ми е фенското във футбола. И затова, иначе аз не разбирам от футбол. Всъщност, аз започнах с отрицание да гледам футбол. С отрицанието на футболния отбор Левски. Защото като студент в надвис, бях облечен в червен анцук до гара по доене, там живеех. Тренирах баскетбол тогава и бях с анцук на Чикаго Булс. И някакви запалянковци, фенове на Левски, буквално ме сритаха, защото съм в червен анцук и чак накрая, като изядох една хубава порция бой, видяха, че съм от Чикаго Булс и казаха, извинявай, братле, грешка. И аз казах, от тук нататък съм от ЦСКА. А поддържаш ли още връзка с формацията Багатур, с които знам, че ти се сприятелил по време на снимките, да, на Левски? Много близки приятели сме. Пак казвам, това си ми е част от семейството. Това са мои братя, сестри, всички. Няма как. Това са пазители на българския дух наистина в днешно време. Не знам дали си имала допир до някой от тях. Не, само съм ги гледала. Да. Самия Райчо Гънчев, този, който е създал Багатур, тази школа, има издадени толкова на брой книги, коя по-интересни. Такъв капацитет, че сядаш срещу него и пак казвам, това от тия хора, дето са цели вселени. Ако поговориш малко с него и разбираш всъщност какво е вселена, човек. Няма как. Това са ми близките хора. И Горан, разбира се, сина му Явор, Радост, Поли и всички други момчета, момичета. Бъдещето е в завръщането към корените. Под тази снимка си написал детство. Това е остров Персина. Да. Ти си израсъл в Белене. Да. От много малък, от 3 годишен до 18-19 годишен съм живял в Белене. Разбира се, учих и в Плевен междувременно, но общо взето моето детство, моя град е Белене. Там ми е най-скъп. Знам, че баща ти е бил полицай, но е водил самоден театрален състав. Отидохме в Белене, защото нашите бяха дефектоскописти. Дефектоскопията е много интересна наука. Тя се занимава да снима обшивката на реактора, да няма изтичане на радиация. Така, е много дълго. И те всъщност, майка ми и баща ми са фотографи, първото им образование. После станаха дефектоскописти, затвориха атомната в Белене. Майка ми започна да работи в читалището, а баща ми стана полицай. Но и двамата играеха в самоден състав в Белене. И аз всъщност си отраснах в читалището, където майка работеше. В библиотеката при нея, на сцената.
Започнах да играя народни танци в ансамбъл Димум, после започнах да танцувам брейк и все съм на сцената и нашите репетират на сцената. И ходех на сцената, играх кино и всичко беше на сцената и аз си отраснах на сцената. И почнаха да идват Жоро Габровски и Юлия Кожинкова, едни наши приятели, които водеха театралния състав. И те ме помъкнаха и те по сцените, после дойдох в София да ме подготвят за надвис, живеех в тях и все на сцената и така. Ще участваш ли на изборите? Парламентарните, когато и да са те. Труден въпрос. Беше кандидат за общински съветник, така да е. Очевидно имаш някаква амбиция в политиката. С Евгений Будинов играте в едно представление. В едно представление играем, да. Спорим си на разни теми. На различни политически позиции сте. Колкото искаш позиции да има, когато се съберат творци, позицията е една и то трябва да бъде така. За доброто на културата, на театъра, на киното, на всичко. Така че с Евгений смешка е било винаги. Никога не сме приемали нещата на сериозно, когато сме говорили на тия теми. Всички работят за едно и също. Аз имам досег до политици от всички партии, повярвай ми. Не мога да ги отлича на като ярки различни политики, даже самите партии. Мога да отлича личности. Аз вярвам вече единствено само в личности. Не искам да слушам даже никой за политика. Добре, ако ти предложат, ще приемеш ли? Ми зависи. Зависи доколко нещата зависят от мене. Ако нещата зависят от мене и имам кой да следвам в политическия път, защото аз не мога да бъда водач в момента в политическия път, тъй като това е сложна материя, да, бих приел. Но отдавна няма хора вече като Петър Дертлиев, които да следваме, така ще отговоря. Защото за мен има неоспорими авторитети, на които трябва да се опреми оттам нататък да надграждаме. В момента няма такива политици. Така че как ще следвам хора, които не могат да ме спечелят? Много е трудно. Имам добри приятели от различни политически формации. Бих работил с тях и то само за това, което разбирам. И ако мога да бъда полезен. Аз моето име не съм си го намерил за 5000 лева заплата и за 4 години в парламента да го съсипя. На този етап ти пожелавам на добър час с това представление, в което ще играете заедно с Марианка. Да. Поздрави на нея и благодаря ти. Моля, и аз ти благодаря за поканата и повече предавания като твоето да има. Ей, това ви пожелавам. Мерси. Това беше всичко в Извън играта за тази събота. Пожелавам ви хубава седмица. Ще се видим след 7 дни.